Здравейте, приятели, аз съм Digital Gamer и днес искам да направя една реклама за общия ли канал с Gamer. Решихме да си направим общ канал и да сливаме. Така, влизате в YouTube, това е канала, и пишете ZZ Master ZZ и ето го, втория канал е нашият с Gamerboy. Тоест, аз съм в неговия канал от телефона и просто искам да направя една реклама, да се абонирате за този канал. И ето вижте, Gamerboy е пуснал един клип на Clash Royale. Аз съм го гледал. Има 22 абоната. И всички мои фенове да се абонират за този канал. Аз бях Digital Gamer и до следващото видео.